Чакайте, чакайте. Какая дурачка. Ай, трябва да показвам почки. Да, да, малко се. Откапа моето. Вили, ето ти едно портмоне. А за мене? За тебе да е очила. Показваме ли ви женски почки? Не, защото сме дълги коси. Чакай. Ще беше на било това. Бати, яка се почва. И... най-старши. Било. Значи, тези мои принцески никой не трябва да ги докоса, защото... Тя ще набие! Тя ще набие! Тук паника просто. Така. Я да вкарам малко мускул. Не се там. Чакай! Чакай, аз се виждам. Ти отзаде не е капеля! Размисли ръката! Размисли ръката! Няма да се върна. Добре, сега. Моята по-релефа. Железа! Да, без сокуса. Дай путката. Страшно е. Да не ти протече. Видите? Водите ти се малко. Много сек. Какво се измисля да спре вече? Събираме с вас.